Дано това е твоят сокол, Зейн. Скенерите ме отчитат, че това е вид лешоядна птица. Предвестник на наближаващата ни гибел. Това е костосъбирач. И Зейн е прав. Защо Зейн все трябва да бъде прав? Не е ли достатъчно, че сме завързани за огромен пилон насред пустинята? А да не забравяме, че Ву е пленник и че е принуден да намери драконовата броня за железния барон, който иска да стане непобедим. Това не е ли достатъчно? Къш, не идвай при мен! Къш! Вижте, нещо става там! Аз съм толкова вярна и лоялна към всички вас! Сигурно се карат кого от нас да изядат пръв. Ловците на дракони не ядат хора! Хубаво е да го знаем, Вяра. Значи положението не е толкова лошо. Това е нашия шанс, докато са разсеяни. Да видим дали можем да разклатим пилоните. Като размърдаме телата си на всички страни. Да, аз няма да го направя. Това няма да ни помогне. Приятели, хайде, екипна работа. Ако го направим заедно. Дано синът на първия спинчицо майстор измисли нещо. Защото това е нелепо. По-добре е от нищо. Кажи ми нещо. Защо излъга ловците си? Че они са истински? Казах им каквото искат да чуят. Че аз ще ги пазя. А в замяна искам само да се отнасят към мен като към крал. Толкова ли е грешно? Огледай се! Това е един жесток свят. Правим каквото трябва, за да оцелем. Не всичко в живота е оцеляване. Ти вече владееш това царство. Защо ти е бронята на баща ми? Винаги има какво още да се владее. Това е красотата на властта, че тя никога не ти стига. Сигурен ли си, че драконовата броня ще контролира първородната? За разлика от теб, аз казвам истината. Колко благородно твоя страна. Този мост е твърде слаб да издържи всички ни. Тогава по-добре да стъпваш леко. Внимателно. Не спирай! Това беше идеалният шанс да се отървеш от мен, но ти го изпусна. Дадох ти думата си. Забрави ли? Щом те отведа до бронята, ще пратиш нинджите ми у дома. Не искам нищо повече от това, нинджите да си ходят. Ти не си начело! Не решаваш сам! Чуй ме добре! Ти не знаеш нищо! Всеки път щом предложа! Я стига! Ей, той просто казва това, което мислим всички! Да! А ти си мислиш, че трябва да си начело! Екипна работа! Екипна работа! Екипна работа! Получава се, момчета! Още съвсем малко! Не мога да повярвам, че се движим! Все пак имаме малко вяра! Екипна работа! Екипна работа! Екипна работа!